Павно, slow everything is slow. Павно, прави ротация, Ники, гърба, Ники, право с гърба. Ще ми трябва тия снимки после. Ники упражнения. Прохаска надолу, надолу, надолу. Още надолу. Good stretching, good stretching. Долу, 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 долу. Stretch well. Stretch well. Чакай, чакай. Важно е, давай импулс, реакция, само това. Няма да бързаме.